Бърз коментар за избора на Десислава Атанасова за конституционен съдия. Конституционният съд не е точно съд в типичния смисъл на думата. Той е повече политически орган, който предимно се занимава с тълкуване на Конституцията в контекста на законодателните промени, гласувани от Народното събрание. Предвид 9-годишния мандат на конституционните съдии и динамичния политически живот в България, това е равносилно на пенсия. Защо в кариерата на този политик, който доскоро беше острие и лице на ГЕРБ, се стигна до това събитие? За много хора беше очевидно единоборството между Десислава Атанасова и Мария Габриел. Но в тази партия шах фигурите бяха предварително подредени. При съставянето на правителството основно изискване беше в кабинета да няма ярки политически личности. Затова на дъската се появи фигурата на Габриел. Десислава Атанасова започна да събира вътрешно партийна подкрепа, мнението й започна да тежи, а то нерядко е в унисон с това на ДПС. На фона на всичко това, вероятно Бойко Борисов се е почувствал застрашен като лидер на партията. Може би това са част от причините тя да получи утешителната награда като добре платен конституционен съдия извън обществения живот. Много хора разглеждат тази номинация като победа на ГЕРБ, но с оглед на поведението на Десислава Атанасова в последно време, може би не е по-малко полезна за демократичното общество.